Здрасти, Петьо. Ай тук сме на Киркауди. Да видиш синът ти какво прави. Как ги лови тия риби, гледай. Бе, сними кралата. Петьо чулена патрулира тук и чака да вземе на котсто рибата, не може да не се у вас нищо. Ето сега стане интересно. No, I think it's gone. Yeah. Take it, take it. Oh, no way. Come on. What the fuck? I had fish. I lost the battle with the seal. She's stolen my fish.
Hadi побързо, побързо. Бързо. Стига. Дай му на Гошо. Дай му на Гошо. So close. Айде, хвалудон ги. Най-хвърли. Ще внимателно минава да не плаче. Да. Ето Гошо плаче дойде. Стига нагоре пътите. Дига му наша, колко да дигнала. Ало, биде. Is it on? Yeah. Хайде. Горе кръпотка, горе. Where was Gosho? Take it off from the wall. I saw how she caught. Why you didn't tell him don't touch? I told you Bitter take fish. off from the water. Yeah, Come I on. taking. I thought you more understand than Gosho. feel. Costa. She got it? Yeah, she's got it. Орхи. Гошо, пидерас долу. Къде? Ейно. Виж къде ми сочи пръчката. Ейно. Ей, ще излапа рибата да е... Виж какво става, една луспа. Ей, Гошо, къв си гладен. Долу по-флай Гошо много. Ханата му е една риба Гошо, ето ще ме вземеш пидерас долу. Кой постигна да седеме свинята? Да го намацурваме. Гледате къде ще фърлиш, да знае откъде да тръгне. Къде се позиционира? Так, че не беше и хубава. Поя опъна ми. Тя го са били 2-3. Не, една беше, това съм видя. Той Гошо не мога да фане две на видео. Не може. Гошо, какви работи може под водата? Само той си заеде.
Разсетва се, но? Даме една риба да му даде. Дай да. Хвърли му. А? Хвърли му една риба. Аз съм само две. Не, ще ядат някакви дават. А не си там да не те дръпне, ще помисли за риба. Ще дърда да те хвана. Ai, ai, ai. Да фиш една на